Здравейте хора, какво става? Аз съм Гордон Сити и днес ще ви покажа как да се направите ограняващо се квадратче. Може да звучи доста тъпо, но това е един от първите кодове, които ще ви, може би, ще ви потребват в бъдеще програмирането и други неща. Така, сега да започваме. Както видите, това е един стандартен код, който това е пистол. Опа, нещо направи. Това е един стандартен код. Видите. Малко ще го спомена. Който ще го сложа в description, да, било как да го свалите. Да. Там имате два кода, както видите. Предварително трябва да свалите, това е бракет. Една събота в нея. И е доста удобна програма. И ако искате да свалите, и с нея работете. Това е моят сайт. Видите, имам кръсти, сменен хлъста, много неща. Ето Lights Off, тя е с музика даже, чуйте. Sky Into the Sky, две са вещите, тази така, имам нещо като скиси фари, както видите. This is this ще да дадеш, както видите, опа. Мислям, че ето някакво определено нещо, мога ето там става, че не видим, че ако не знам какво да направя, иначе да ви взима от нещо и така. Ето, направях много, но тук няма да направих. Ето, само да накажа, ще спече играта и да безкрай. Така, може да направите едно игри, да се правите сайт, като моя, ето го видите, ще го стоя на него. Да, ако искате да изпуснете кода, цъкате върху това и го отваряте с бракет. Ако не, цъкате на бракет, цъкате файл и това. Така ще го кажа. Ето, това е моята иконка. Бракет. Enter. Това е един стандартен ето, support. И правите някакви. Цъкате тук open, намирате си файл и така. Това за това ми трябва. Отварям те. Следвам тук. Тещо тук. Сега. Цъкаме тук. Поне го отваря с Mozilla, на Firefox. И аз искам с Google Chrome. Поне ми е по-лесно. Ето. Google Chrome. Отварям го и ето. Как видите свети. Аз тук бях направил. Мисля, че трябва изчакам. Трябва да го цели, че съм памет нещо. И ето, знаете, едно плаче, което се движи след мишката. Но някъде до тук 8 и тук. Да. Това е от самия код. Днес ще ви покажа няколко кода. Надявам се да ги харесате и да лайквате и се абонирайте. Искам да филма са на един приятел или по принцип просто ако искате още видеа, лайквайте, аз ще ги качвам и ако искате да направя игра пред вас, не само кодове да ги се или не направя някаква мощна игра, ще кача на сайта ми, аз мисля също да обявам, казвайте какви кодове искате да направя и нещо такова и това. Сега да се захващаме за работа. Кажете, това го следва. Сега както да разберем. Това. Видите го, е това. Ако го пипнете, просто ще ви убивам и кой ви никой няма да се уби. Това. Там никой няма да пипне. Ето от тук надолу. Видите ли това? Var. Var е въвежда. Накрая ето може да се направя var, нова var, x равно 0, y равно на 0. И един точки капета за да затворите. Това е сега.
да си измисли някакви промени. И вие не е нужно да опишете часовния номер. Може да го ставите без да равна нищо. Ако искате да е масив, там не слагате определени скоби, ако искате да чуете форс или форс, ще ви обясна по-нататък. И сега, ето, в това е key-up, като видите, и в него, като цъкнеш бутон, ти го отразява. Казвам тук, ако напишеш това става 30, като цъкнеш бутон, това става 30, не същите. Това е mouse move. С нея, като мърдате мишката, това случва. Да. Това е function update. Това е функция и не пипайте. Това е случай на 10 стотни от секундата. И тя е важна, защото просто тя всичко, разбирате. Просто напишете, тук става през 10 стотни, разбирате. Там пише да се увеличава и след малко гледаш, става ето това ти не го виждаш, това е толкова голямо, че направо наистина. Да викаш, аз искам да е по-бавно. Тогава ще го напишеш по-малко и това го увеличава. Зависи от тебе. Това е draw. Това е color, който искам да е. Виждате, пишеме context style. Това е стайла. И тук пишеш какъв цвят искате. Тук fillrect, context.fillrect, в скоби пишете това. Това ти е myfix myret. Това си промените. Да кажем, само да ви покажем, махаме, това е движение на мишката. В момента на нас няма нищо. Махаме го, защото не го искаме и така. Сега, идваме тук, чакайте, забавихме да сейваме. Идваме тук, цъкаме и това бутонче или F5. И това е хикс, това е Y. Сега искаме хикс и Y да са по средата. По средата на 800, кое е? 400 на 600. Това и дължи ще отговоря, но я ще 300. Сега. Това както видите, аз ще кажа, че хикс и Y искам да спа. Защото вижте, аз мога да напиша 0. Видите, ще напиша 0. Видите, и в момента пак тук на същата. Просто не го виждам, тук малко, че не се вижда. Това е 0 пиксел, не съществува напред. Обаче, ако напиша и сега е тук, мога да спиша каквото искам и тук нищо няма да става. Видите, и това се винаги 0. Обаче, ако менях и в апдейта сложам хикс да се увеличава и да се увеличава. Кой ще ви обясна кодовете на хикс. Това ще се увеличават, както видите, не? Аз бях ви това. Значи, трябва ви колкото и да е голям, той дава на 800 пиксела. От 0 до 800. И тук в момента може да си продължава до края на това. Тук вижда за тук. Това е. Сега това на практика е съкратено. Така това е съкратено от x равно на x плюс 1 и събратено и y равно на y. Обаче сега ние искаме, аз поне искам, то да нараства навсякъде. И сега, искам хикс да се увеличава с 2. Това няма как да е честно. И да се увеличава с 2 също. И го запазваме. И сега се увеличава естествено още по-бързо, както видите. Опа, още по-бързо, не? Сега, обаче аз искам и нагоре. Това сега ако пенесте нагоре, какво ще стане? Ако то с минус какво? Няма да и в тази посока. Ако е двете, какво ще видим? Има ли логика? Кажете. Няма естествено. Затова правим следното. Искаме myHix да намалява. И myY също да намалява.
Сега ще ви кажа защо. Защото тук е 0, тук е плюс. На практика това се едно го разделяме. Плюс, минус. И след тук като намаля насам и насам, значи се идва насам. А това е още по-бързо идва насам. И какво се получи? Навсякъде. Имате чувство, че идва, то просто две насам и това се оголемява и така. Илюзия, какво ви кажа? Илюзия. Затова хора, какво ви кажа, това днеска е елементарен код. Знаете в сайта ми, не най-готиния, така, пишете в коментарите какви ги искате да правиме и кодове, ще ви покажа всичко. Нямате грижа за това и какво да ви кажа, лайквайте и се абонирайте. Също видео ще спим след това и това е. Чао и до скоро!